Здравейте всички боксери, аз съм Луга и това е моето Майнкрафт оцеляване. И съжалявах се, че има малко тихичко, обаче съм досънен. Тук има някаква яка пещера и някаква крава вътре, много ресурси. Нещо интересно. Няма тук само малко кол, който ще си обера. Друг път ще го обирам. Това е епизод за ферма номер 2. Понеже знаете, моят приятел ме накара да се премести от тази къща, понеже не му харесва. И ето, че се преместих най-сетне. И тук обрах цветята, които ми трябват, но също ще си украся с тях къщата отвън. Добре. Събирам дърт, защото смятам да си направя ферма пак. Както вече казах, съжалявам, се чувам малко тихо, обаче съм много сънен. При мен няма никой. Добре. Така. Добре, един стак и 6. Мисля, че са перфектно. Добре. 3, 4, 5, 6, 14 напред ще бъде. О, шит! Това не ми харесва така. Мамка му. Това ще премахна. Не, така не ми харесва. Аре, отвори себе чест. Ти не ми харесваш така. Вече ми харесваш повече. О, what the fuck, бе! Абе, майка ти стара, бе! О, мага, бе! Не, ако трябва пак ще се преместя, ако това не успея да го направя. Гледайте, бе! Вижте! Бах ти буклука. Омага, хора. Не, аз защо просто не го вземете от тук. Аха, то се е оправило. И сега като направя така. И то пак се връщам. Понеже е жалко. И сега като направя така. И като взема още малко вода. И направя пак така. И взема още малко вода. Така. Сложа я тук. И взема още малко вода. И я сложа тук. И това го махна. Така не ме кефи, хора. Разберете, трябва да го направя по някакъв начин. Така ме нерви просто. Или пък. Добре, и това го бъгнах. Супер. Цялото място го пребах. Сега не знам как да го оправя. Освен да направя ето така. А пък това място. Освен да направя ето така. И тебе те махна и да. Ебай. Добре. 14 дълго. Това ще бъде така. Това е 14 дълго. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13. Аха. 14. Тук ще направя една пътечка от Wooden Planks. Ето така, за по-красиво. Тук поне не става лед. Ето така е готино. И сега вземам семенцата и правя така. Виждам семенцата. Ще го направя още малко по-дълго. И се тъпа муха. Разкарай се от тук. Ще го направя още малко напред.
Ево е. Один бланк ще взема и ще преместя сидовете, понеже няма да ги ползвам вече. И ще направя така. И тук ще сложа един торч. Това тук ще бъде от шугър. Само ли до шугъра няма ми стигне. Ще се постарая да намеря. Нали, извън кадър ще се постарая тук да се разходя да намеря. Ето, имам Timber Mod, както вече казах. 58. Ево един стак. Не, точно един стак. Добре. Супер. И още малко ще си ги обработа на Wooden Planks. Тея. Да си имам просто. И ето фермата, че е готова. Само ще направя едно нещо. What the fuck е? Моята мишка е някак си много скапана. Само ми забива. Движение наляво, тя не мърда. Предсакана работа е. Кой е прикан? Добре, 15. Това е стаки нещо. Ще го направя в клечки, за да мога да направя ограда. Всъщност то, ограда за какво ми е, като то няма къде да я сложа просто. Ако сложа ето тук, водата няма пораснат, или ако сложа примерно и така. Не знам, няма, не. Майка ти стара. Добре. И благодаря, че гледате този епизод. Надявам се да ви е харесал. Коментирайте, оценявайте го и чао!